Конференцията Bitcoin 2025, проведена от 27 до 29 май в Лас Вегас, беше ключово събитие за глобалната биткоин общност, привличайки над 30 000 участници, над 400 лектора и повече от 5000 компании. Ето и основните акценти. Вице-президентът на САЩ Джей Ди Ванс изнесе историческа реч на 28 май, ставайки първият действащ вице-президент на САЩ, публично подкрепил биткоин, застъпвайки се за неговото интегриране в икономическата система на САЩ и подчертавайки потенциала му за финансовата стабилност на страната. Майкъл Сейлър, собственика на Strategy, компанията притежател на над 580 000 биткоина на стойност над 58 милиарда долара, обсъди неговата стратегия за добавяне на биткоин към корпоративния баланс на компанията, подчертавайки значението на биткоин като резервен актив и защита срещу инфлацията. Влад Тенев, съосновател и главен изпълнителен директор на Robinhood, беше един от ключовите лектори на конференцията. Robinhood е финтех компания, която предлага онлайн брокерски услуги чрез своята платформа, позволявайки на потребителите да търгуват акции, ETF-и, опции, криптовалути и други финансови инструменти без комисионни. Тенев е роден във Варна и е един от най-богатите българи с лично богатство от около 5 милиарда долара. Тенев наблегна на потенциала на блокчейн технологията за токенизация на активи, което според него ще трансформира финансовите пазари. Според него токенизацията ще позволи на традиционни активи като акции и недвижими